И какво става, хора, днеска ще правим риболов на метод фидер. Его тък му сега фърлихме пръчките, ако нещо ни обърка времето, ще поседим повече. Там братлето и той е фърлил на тия лафтърчета и на захранка Battle Bites. И чакаме да фанем нещо и след малко се включим, ако фанем нещо. Его леко нещо подчуква. Фанаса! Май. Ево хора, първо калване. Мисля, че се е фанал някой малко шаранче. Его братлето го засече. Усеща ли са риба? Има. Била. Хора, няма да сме капо. Първа рибка. Там. Браво, това е. Идеален си. Видим хора, защото не сме вземали кепа, ако е нещо по-едричко, с ръцете са вади. И ще остават телефона. Добро е. 2 кила горе. Това е много добро даже. Да, 2 кила има и нагоре даже. Сега ще видим хора. Хора, спирам. Рибката, фаната от този човек. Шаранче добро е на метод фидер. Ще се откачим и ще я пуснем. Направя друго клип, как я пускаме. И хора, ето рибката за толстото евра. Сега пускаме. Много шалва. Екстра. Хора, времето е ужасно. Него яко дъжд, допреди малко вятър. Сега сме се скрили тук при овцете. Чакаме да превали и сигурно разгъваме те столовете и те са вир вода. Човек не може да седне на тях. Пък че видим, пусна отново. Хора, това ще ни е риболова. Вижте какво става, столовете са буквално вир вода. Следващото клипче в YouTube ще е по-дълго със сигурност, ама това ще е толкова. Че си е бал майката, няма даже и да седнем. Пък и малко понамалява дъжда, да сгънем. Който му хареса още такива клипчета, да се абонира за канала. И очаквайте лятото повече. И това от мен хора. Ай!